с мен. Заминавам утре и за всеки изминал ден аз се събуждам в по-ужасно състояние. Окей, вече имам следновки, но да, днес трябва да бъде вековният ден, в който ще преобърнем всичко това наобратно. Иначе буквално обаждам се. Ало, бонжур, няма да присъствам в Париж, благодаря. Имаме час за мигли и трябва да оправим косата абсолютно задължително днес. Приведох се минимално във вид, без да си слагам нищо по очите, понеже сега отивам да ми правят мигли. Малко закъснявам, така че трябва да тръгнем сега. Времето днес е отвратително, но това няма да сломи моят дух. Хора, правили са ми миглите в миналото, обаче никой преди не е подхождал с толкова внимателен професионализъм. И да, бях казал на Габи, че предпочитам някакъв 3D аниме стил, което за щастие е една от многото й сили. Но момичето беше направило ресърч за това какви изкуствени мигли използвам, за да подбере най-подходящото за мен. Аз съм абсолютно очарована от резултата, но нека дадем думата на тогавашната Линшо. Оле, брутални. Къде си ги представяш? Да, точно. Габи е абсолютна фурия в сферата си, печелила е множество състезания и то в различни категории с първо място. Но това, което ми остави най-силно впечатление е колко много това момиче си обича работата. Аз я препоръчвам горещо, а ти бързо отивай да я последваш. Проблема не са миглите, разбира се, миглите ги изяде. Проблема е, че аз трябваше да си измия косата, за да си сложа екстеншън и да я направя хубава всъщност, а не да е това. Трябва да си мокря миглите за следващите 24 часа. Затова, приятели, трябва да сложа това. О, да. Фитчек! Се едно отивам на концерт на Чарли XX, човек, така се чувства. Другото... И тук, приятели, потвърждавам с ръчен сигнал, че всичко мина както трябва и миглите са живи. При заснемането на тези кадри часът вече е около 1:30. Процесът, който предстои, отне дълго време. Имайки предвид, че самолета ми за Париж трябваше да излети към 6:30 сутринта, това не беше никак благоприятна ситуация за мен. Затова сега много ще ме мразите, но към 3:30 спрях да снимам и не показах финалния резултат. Ще се наложи да го видите утре. Сори!